3 от 3. Ивелин Попов официално заема мястото си сред легендите на българския футбол. Вчера той спечели поредното си индивидуално отличие и бе избран за футболист на 2017 година в България с двойно повече точки от втория в класирането. Мартин Камбуров, с честито го посрещаме в нашето студио. Здравейте. Добро утро, здравейте. Благодаря за поканата. Добро утро на всички зрители на телевизията. От 2015-та си окупирал върха в българския футбол. Каква е третата титла? Ти си казваш, че всяка една е различна като емоции, която ти е. Третата, така след оглед на това, което постигнах с Спартак през годината, очаквах. Наистина не искам да си кривя душата. Имах един месец така леко разколебание. Не взимах доста участие в мачовете в Спартак. Но тази награда е за целогодишен труд, целогодишни резултати и постоянство и накрая я спечелих. Трудно ли е 3 години поред да се бориш да запазите точно върха и този приз? Разбира се, че е трудно. Това е едно постоянство. Много мои колеги, когато спечелят един път този приз и после се получава един спад, едно отпускане, едно задоволяване. Но 3 години подред, мисля, че показва моя характер и моята работа. Друго нещо, което показва вашия характер, е изказване след вчерашната церемония, в която казвате, че сте готов да се откажете от тези 3 отличия в името на това националния отбор да участва на световно първенство. Липсва ли това наистина на вас конкретно? Защото е ясно, че на българския зрител му липсва. Не искаме само да гледаме останалите отбори, искаме да видим България отново на голям форум. Разбира се, че липсва. Вчера го казах, днес също ще го потвърдя. Бих се отказал от тези награди национален отбор само и само да се класира на световно или европейско. За един уважаващ себе си футболист и спортист, националното ниво, националният отбор е успехите ти с този отбор остават за цял живот във визитката, още повече, че ние сме родолюбци и трябва да правим всичко за националния отбор. Вчера вице-президентът на БФС и една от футболните звезди на 94-та година, Йордан Лечков, заяви, че първо трябва да се подобри клубния футбол у нас, след това ще се появят и успехите на националния отбор. Аз съм почти на същото мнение, защото президентите трябва да изградат една политика, да налагат повече млади момчета и после да националния отбор да взима от тези клубове да играят в мъжкия футбол. 5 години, ако не бъркам, вече сте част от руския футбол. Даже мисля, че тази стават 6. Има ли възможности и опции за промяна? Заговори се, спекулира се за италианското каучо, за серия и Удинезе. Доколко това е вярно? Лично аз никой от Удинезе не е говорил с мене. Ако има нещо, може би е между клубовете. Мисля, че това са повечето спекулации. А вие къде искате да продължите кариерата си, защото сте в такава възраст, която човек вече по-внимателно избира отборите си? Да, при нас е малко сложно, защото ние зависиме и от оферти, от предложения, примамливи и така нататък, но преди всичко моето семейство се чувства доста добре в Русия. Децата разбират вече езика, имат среда. Това също е важно и се взима под внимание в избора ми. Означава ли това, че не гледате добре на евентуално трансфериране към Удинезе? Нещо, за което казахте, че се спекулира, но въпреки всичко ние сме длъжни да попитаме. Казвам, всичко е въпрос на преговори, на примамливи предложения. Ако някаква оферта има примамлива и много изгодна, сядаш на масата, обсъждаш всички варианти, плюсове и минуси и взимаш решението. Не е изключено, но на този етап предпочитаме да бъдем в Русия. А не ви ли уморява това дълго пътуване? Видях една ваша снимка във Фейсбук с огромен брой куфари на летището, заедно с вашата съпруга и с децата. Наистина то от внушително. Сигурно имаше 10 куфара, с които постоянно трябва да пътувате и предполагам не само по дестинацията Москва-София. Тези куфарите много са точно по тази дестинация София-Москва-Москва-София, но не е уморително. Всеки един човек, който има семейство, малки деца, знае как е. Случва се, свиква се. В началото така не ни е било много приятно, били сме по-изнервени от тези куфари, но с времето се свиква, олегваш и приема всичко с усмивка. Вие сте капитан на националният футболен отбор на България. Няма как да не се вълнувате от предстоящия конгрес, вероятно на 16 феврари. Как гледате смяната на президента на БФС? Има ли нужда от такава смяна? Любослав Пенев излиза в тази надпревара. Аз няколко пъти казвах, подкрепям лично Боби Михайлов. Мисля, че той ще спечели с мнозинство. Направя много за българския футбол.
развива много региони, помага, влизаме в европрограми с европари да се изграждат базата така, на националния отбор, помагат на другите клубове с всичко, което могат. Има страхотни позиции в УЕФА, така че мисля, че той е правилният човек. Да, да, ма хората биха си казали, защо пак да избираме Боби Михайлов, нали, в крайна сметка успехите на националния отбор не са видими. Все искаме, все се надяваме, ето, примерно България имаше добри матчове срещу отбори като Швеция, но въпреки всичко някъде нещо се пропуква. Пропуква се в това, че по клубовете все по-малко и по-малко се дава шанс на българи и националният отбор няма от какво да се храни. Вие следите ли ситуацията с ваши бивши съотборници, като все пак един човек, който и дълги години в Литекс прекарахте? Следим, разбира се, ситуацията. Нормално се информираме и от медии, и от телевизии. Следим ситуацията изцяло. С колко от вашите съотборници така си говорите за обстановката в българския футбол? И доколко тя се различава, примерно, от тази в Русия? И аз имам доста приятели, които играят в България, по съвсем различни отбори. Коментираме постоянно. Каква е причината нивото на клубния футбол у нас да не е толкова добро? Къде са пробойните? Пробойните идват като че ли, защото имат доста талантливи деца. До една определена възраст, около 15-16 годишна възраст. И в един момент, после 18-19, когато трябва да захапат в мъжкия футбол, там нишката се къса. Може би идват нещата от възпитанието, от семейството, от начина на живот, от това, че не са сигурни наясно със себе си как искат да продължат и виждат само хубавата и лъската страна от живота на футболиста. И там се къса нишката. Иначе до 15 години са доста талантливи, печелиме турнири международни и така нататък, но после много малка бройка влизат в мъжкия футбол. Да, и ако погледнем всъщност картината, отбори като Лудогорец, които е ясно, че с приоритетно чуждестранни футболисти постигат успехите си, явно тези български деца и таланти не успяват да стигнат до там. Да, все пак Лудогорец е клуб на 7-8 години. Школата им също така работи добре и се надявам до няколко години да почнат да берат плодовете. А Левски и ЦСКА, това, че от години Лудогорец доминира върха, доколко е проблем това, че грандовете изостават? То Левски реално, ако погледнете моето поколение, нито само Бошката Митрев играе в Левски. Много от юношите така по един или друг начин не се отнесоха добре с нас и после се купуват чужденци. Те затова сега доста време не могат да вземат нито титла, нито купа. А с своите чеда, своите юноши не постъпиха така, както трябва. Благодарим ви за този разговор. Успешна и най-вече здрава да е 2018 за вас и за цялото ви семейство. Надяваме скоро да научим дали има спекулации по повод трансфер на Ивелин Попов някъде. Доколкото знаем, заминавате сега директно. Тази вечер летите за подготовка. Ще следим и мачовете от Лига Европа. Спартак Москва игра срещу Атлетико Билбао. Ще бъде интересно. Стискаме палци.